Така. Значи, Джорджи би трябвало е дошъл баш от канала. Ние трябва да отидем. It is possible they are conducting test operations while the lab is closed. They're not going to make it easy to get into that lab. Is there some way you could sneak past? Ама... Ще снимам обичаш врата. Врата, bitch please. Оп. Хаштаг Bulls. Къде са всички инструктори? Ето тук имам бонуси. It's Never. a box. How's that going to help? Аз знам Oh, как. it's for medical supplies. That could work, actually. Е? Уеснах си току-що хила. Не. Аз ще там надолу. И пада и ще ми активира пията, брат. Ето, аз мисля, че ще сложа кафона и ще съм стелт мастер 2006, но те не бе. Съвсем тихо трябва да разрежа вратата. След това да намеря някой горилник и да му скоча на веждата. If you know what I mean. Добре, приятелю, твоите вежди свободни ли са? Не, добре. Не, няма никой втора. Колшън 0. Никой няма. Окей, Колшън е на 0. Никой не знае. Никой нищо не е. Сега. Долу няма. Мисля, че на това трябва доста бързо. Трябва да му влезна изотзад за... О, мен. Лой! О! Тук трябва. Колко е? This cannot be! Right, what happened? You're supposed to be stronger than this! И ми каза кой е стронгър, защото те сега ще дойде. Стратегията е идеална. По-долу не е никакъв проблем. Тия двамцата е там. Това сега го чакам да се обърне. Тръгвам веднага, нинджа сайборг калабунга стайл. Отивам. Так стайлет килче, Майкъл Джордан. След това се връщам тук, защото другия не го знам патърна. И така. Още преди да е скочил, ако може, цак в газето. Ало! Здравей, приятелю, ела да се сбие. Alright, той е just fucking blind. Alright. Аз там не мога да се крича. Ало, работа? Не. We intercepted call for backup during your last fight. The caller's position is on your Soliton radar. You can engage if you wish. It is your choice. Ама разбира се, че ще енгейджна, защото искам да се сбия малко за моите... Кой е поправил вратата? You're under attack! Кой е това, бе? Изчезва мигновено. Един рез. Keep on coming! Поход. Думаме се, че облехвъргачката не е нещо, което мога блокна, брат. Спокойно другарил на приятеля. Тук ги филетираме един с друг, брат, като Майкъл Джордан, тук направо като Бърдан Рамзи и до ми так. И изваждам гръбначката. После тук малко за гарнитурата ги излагам. Good, Raiden! Very good! И това е, брат. Това е, брат.
Е така е, гледайте колко пустотки ще ми даваха, брат. Е, това искам да виждам, брат. Имам ли хил? Не. Тъжни дни. Само искам да видим. Прочно. О, пак има комбо, което мога да продължа да правя. Като стокче. Уоу, какво прави това? Какво правя аз, бе, брат? Аз дори не знам какво прави. Това е много. Брат, тая игра е много яка, не знам какво направих тези неща, обаче се поръскам маниакално. Raiden, I have determined the approximate location of the lab based on the boy's information. It is marked on your Soliton radar. Гледай, брат, гледай, брат, гледай, брат, гледай, брат. Сега не бива да ме паси. Не е възпитано, разбираш. Тия рулоти само прекъсват, сега аз не мога да направя супер гочни футболки, брат. Това не е много гочно, брат. И си искам поправящата на паста, ако обичаш. Гледай са, брат, так, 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 так. Raiden, I have discovered the entrance to the lab. Send the coordinates to your Soliton radar. Excuse me. Не, няма се. Аре. Те камера не може ли леко тактично да ги убие? Леко тактично да мина тях. Електролитен пакет, омага, жалко, че това не е. И бокс. Още не знам какво правят тия си бокс. Това движи ли си се? Apparently. Чисто е. Трябва да мина под теб. Трябва да ти отворя. Бързо, бързо, Райден отворя. Пак. О, минах. This would appear to be the UG maintenance area. You should find a terminal there. Something they use to upload mission parameters to the UGs. And something I can use to access the lab's main server? Perhaps. But first you need to take a dump. Wait, what? Ей сега слагам пулпа на земя. A digital optical output mounted proxy. You'll need one to interface with the terminal. Most any UG should suffice. A tripod or the like. I'll see what I can come up with. How do I use it? Simply connect to it. You should be able to use your communications outlet to control the proxy Давай UG. тумпа насам. Alright, let's give it a shot. Find the healer. Какво е с това? Аз искам да питам един въпрос, някой вижда ли ме дистанционното си? Благодаря, че ли намерил. Тук може да сте тюнем няколко кълбазанина. Така нормални хора ли са? Пак ще има нормални хора. You mean nothing to me, bro. Right. I thought you said stealth ops were your Май specialty. бат, нинджера на ме изкара, брат. Чуха, брате.
Чука, братляга. Не можах да го филетирам. Но все пак ще бъде филетиран успешно, няма да се притеснявате. Взимай, добре. Няма проблеми, брат. Стелт или не стелт, всичко е 6 точки. Raiden, if they continue to increase security, they may shut out all outside network connections. Please do your best to avoid being seen. Добре, хубаво. Съжалявам. Пах хедсетове ли са? Защо хедсета има очи? Защо хедсето ме гледа? Ето тук не бях виновен. Колко е приятно. Мале, какво го направих, кой е? Пак не го купуват, кой е? Кой е тук? Давай тук сток. Не е толкова удовлетворяваща на малко излизи. Искам стоковете на големи излизи. Добре, сега какво? Is it over? Ало. For now, yeah. But that room, those were cyborg brain casings. Da, we saw. George said they were harvesting organs from kids. Yes, this must be why they are trafficking children. Perhaps other organs are being sold elsewhere, but they are definitely taking the brains. Jesus, are they making these kids into cyborgs? Wait, the cyborgs you've been fighting, did they seem like they might be kids? You said earlier that child soldiers have a telltale approach to combat. Yeah, but I didn't see it here. Those weren't kids. Окей, значи не сме убили децата. Desperado's just doing the surgeries there? We've got to do something about all those brains. And the other kids George was talking about. He just escaped a few hours ago. They couldn't have taken all their brains out that fast. True. There could still be a bunch of kids they haven't touched yet. I better move. Боз. Значи... Те... крадат деца. Това тук ли беше? О, тук има... А, тук сме. Но тук първо трябва да си взема един електролитен пакет. Така ще контролирам това ли? Брат, слагам го в USB-то, айде. Да ще играя с тази гадинка. Haha, splendid! It is all ours. Now, use it to locate a data input terminal. Аз ще пия ли, These guys are брат? pretty jumpy now. Any funny business, and they might just open fire. Try latching onto cyborgs' heads from behind. Then, an electric shock should knock them unconscious. Ще почна да пляскам. Oh, this shit is crazy, bro. I love it. Сега нямам анализан. Бе, все пак имам мап. Този да не ме гледа така симпатично, защото е стига му скачам на врата й. Тук мога ли да влезна? Не. Jump. Така прескупи. Това ли е атака, бе? Айде, това е... О! Пигански шамар! Не, кой му е видял? Кой му е видял, брат? Що не се е случило? Кой му е видял? Никой не идва по стълбите в момента. Не е вярно, ало мога. Не му ритай, братле. Не ме ритай, братле. Аз се тръгвам, тръгвам се. Никой не ме вижда, нищо не се е случило. Всичко е наред. Аз не джимя. Не е вярно. Но...
I'm leaving. Please leave me alone. There's so much that I haven't done yet. Oh my god, roll attack. Oh my god, припадна. Please leave me alone. Идвам тук до моя unconscious приятел. Не е вярно, нищо не си видял и друг не слява. Аз си тръгвам. Тръгвам си. Health is my specialty, bro. Какво има тук? Ейте сторич. Трябва да отида, брат. Казвай веднага. Живей, братле. Остана. Let's go! Да, нека да чилнем тук, братле, докато Джимия е умирал. Окей. Докато всички чилаутнат, окей, брат. Наред. Къде трябва да отида? Трябва да убия всички, ли? Не е вярно! You haven't found me. Аз съм нормален. Стиволк, тук си играем с моят приятел. Че не сте фаунали. Всичко е наред. Nothing out of the ordinary. Те са много умни за NPC-та от 2013. Хайде, goodbye. Видиш, ще му стреляте. Среди да не стрелява. И няма да стреля мен. Къде трябва да отида? Тук взех някакъв хаштаг бонус. Но... Къде съм? Трябва да направя защо да знам. Find the terminal. Трябва да намеря някакъв компютър. Ето тук е. Или сега като взех картата. Моля да отворя. Аре. Моля ли се отвори, брат? Моля ти се, виж какво правя. Може би е на горния етаж. О, тук моля да се тръгна. Hell baby! Това е вярно. That terminal is most likely designed to download mission data and such into the UGs. Let's try using it to access the lab server. Hashtag relatable, bro. Triton, I found something. In one of the Sentry Cyborg's visual logs. Guess who shows up? Patch it through. Right away. Имаме футич от FNAF камерата. Слави тръфу. The Sears program? Yep. Same one old Georgie boy used on the kids in Liberia. Of course, it's right straight to the brain now. Feels as real as anything else. Your work is astonishing. And your work is late. We need to ship before our cover is blown. We've got some assholes snooping around. We just do not have the full quantity yet. Each brand has its own unique requirements. It's not like we can just pop them out with an ice cream scoop. All right. Make your point. Oh, thank you for understanding. Send what you have now. I'll destroy any unharvested inventory. Okay? Что говорит Петр Гриффин. Have you any idea what they cost? Last I checked, children weren't exactly rare in the part of the world. Millions of them, in fact. You can get more once we set up a new lab. They lead lives of hunger and pain. We're performing a service here for them and the cities they burden. But just gathering the donors required a significant investment. Yes, you'll get the money. Accounting will be in touch. Gracias. I assure you we will dispose of our inventory the instant we can complete. Стана дума за мула. I've got a full slate today. Tecumseh is a demanding mistress, and America has suffered long enough. What Tecumseh? Yes, sir. Thank you, sir. Let me see you out. You see that, Kev? Damn, bro. Imani's killer. Desperado's chief of operations goes by Sundowner, the Californian wildfire. The kids. Sundowner. Think we're too late?
Only one way to find out. George was still alive. Maybe the payment hasn't come through yet. Maybe. But you heard what he said. They've already started some brains on VR training. There must be more than just what I found here. What about the VIP in the suit? I'll find out. He definitely seemed familiar. Right. I'm going after the kids. Не понимаю. Опа. А той има вариант, никой друг. Окей. Никой има вариант. Бали го влизам, брат. Аз съм бил тук вече. Не, тук сработи, това е байка. Аз не искал да стелтилвам някакви мръсни следи. Няма какво стелтилвам, брат. Просто. Ето сега знам къде да отида. Оп, и тук ми пускат бомбонки. Спокойно. Паре. Bad news, Raiden. We can't find Какво George. става, бе? What? Maybe the coordinates you sent us were off? Джордж Калабун. No way. I merged the GPS location of our entry with all my movement data from that point on. This is bad. You think they got to him first? I don't know. I'll have our guys sweep the area. Thanks. I better keep moving. Какво станало с Джордж? И какво се случва с Райдън и с нас и с всички други, ще разберем в следващия епизод на Metal Gear Rising Revenge. Бичове, надявам се това да ви е харесал и сте се насладили на жестокия побой на изроди и измъкване на стокове. Видим в следващия епизод. Чао!